Ma zici, ești o banală la țară.
концентрам și pierde. Și au brăgățe. Finale! Cu găzile! Finale! Cu glu! Doamne, stupă! Are Dulitschi, bă! Dulit, ești bun! Bacare, bacare! Da! Dulit! Ясно!
какво се случи на терена, освен топката. Всяка точка, пазия! Насто!
Ели ти гледаш писа, избираш из конкурс. Тони, Тони! Тая топка не е ли мек? Не е ли мек? Да, обзнак сте. Да, много такова някакви... Тързо, бели спини, Тони! Хайде, бели спини! Абе, гледай, бе! Абе, скочи, земя, Иван иска, Иван! Иван, ти! Илья, тръгвай! Аре, вака, не мога да ли си, да ме тръгвам от момче, браво! Бас, бас! Нека не мога да ли бе. Тоше, Тоше, иди на линията на защитата. Гледай позиция на вратаря. Гледай позицията на вратаря. Тодор атакуй след удара. След Тодор атакуй. Добре, добре, айде, Ники, Ники! Тодоре, навътре влез, навътре, айде! Почна така. Тоше! Сам си бе, стига бърза, бе! Няма контра ритник! Аз се свали след долу, бе.
Thank you.
зелено. Води е каза, браво! Пак и над! Марти, аз! Марти, стига! Марти! Марти, обърне, бе! Не си говори? Марти, иска, бе! Марти, ара, Марти, сам си, бе! Иди към него! Дясно! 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 Много! Браво! Кала, това е тъпо, което го правиш, на далечния флаг си и засада ти свират. Илия, не бе, сам си бе, Илия. Ей, камера. Стъпи го, бе. Сега, сега, сега. Това ма Бояна, обърни се с лице, стига си се обръща от гръб. Обърни се с лице към топката. Лез да вътре стига. Лизай, лизай, затваряй лигите. Бояна, затваряй лигите. Давай, кай се затваря. Абе, Бояне. Отивай, отивай. Отивай ли се допиле? Пати с такивите хора, ме, не сте. Аре, Петър... Това да е... Бас, бас и обръщай! Ка? Прати, хай да не хвалиме! Прати, да хвалиме! Отиди, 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 отиди! Отиди, браво! Давай, не вътре, бе! Пърта, пърта, браво! Да се тръга! Тони сте били, Тони! Имаше каза! И пърта! Браво, кога! Не, може да бе, да се стига, бе! Няма да се реши, да! Ела, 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 Марти е близо до гугъла, Марти, това е така. Ето я. Напред играй, не назад, бе. Е, централ защитник. Флаг, бе, флаг имаш. Побързичко. По гърба ти отстъпвай, по къде гледа топка, сам. Сам дрибъл. Гунга, играеш човек, не казвам да излиза. Матика. Айде сега. Нато, продължете, когато влезе навътре. Нато, ти ни напред. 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 Първият път. Нито давай там. Не, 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 не,